какво ще кажеш, ако ти кажа, че в теб съществува портал, който почти никой не преминава? Не защото е недостъпен, а защото никога не са ни учили да го виждаме. Има един момент, в който човешката енергия достига най-високата си точка. Момент, който може да остане на повърхността или да се превърне във врата към нещо безкрайно. Ако останеш до края, ще откриеш как да трансформираш този вътрешен огън в яснота, присъствие и дълбока връзка с твоята същност. Древните култури го знаеха. И днес ще ти разкажа защо това знание беше забравено и как да го активираш отново. Ако тази истина резонира с теб, напиши в коментарите: преминавам през портала. В древни времена това знание не се преподавало в книги и не се проповядвало на обществени площади. То се предавало в тишина, от учител на ученик, в отдалечени храмове, недостъпни планини и свещени пещери, където външният свят не можел да прекъсне. Даоистките мъдреци говорили за енергия, наречена джинг, способна да създава живот и в същото време, когато се пречиства съзнателно, да буди по-високи състояния на съзнание. Те разбирали, че тази сила не е нещо, което трябва да се потиска или да се пропилява, а да се издига, да се трансформира. Те я наричали вътрешна алхимия, да превръщаш оловото в злато, платното в фино, животното в божествено. Тантричните учители от древна Индия я виждали като шакти, първичната енергия на творението, проявяваща се в човешкото тяло. За тях този момент на максимална интензивност бил точното място, където човешкото си спомняло за своето божествено произход. Не било край, който трябва да се постигне и забрави. Било начало. Ключ към състояние на съзнание, които обикновеното ум никога не е изпитвало. Шаманите от Мезоамерика знаели, че когато тази сила се активира съзнателно, без разсейване, възприятието на света напълно се променя. Те можели да получават визии, да разбират езика на природата, да получават учения от предците. Този вътрешен огън, когато се задържа и насочва, отваря портали на знание. Йогите от Хималаите практикували десетилетия изкуството да задържат тази жизнена енергия, не от репресия, а от майсторство. Те развивали извънредна способност, можели да усещат енергията, издигаща се по гръбначния стълб, активираща центрове на съзнание, които при повечето хора остават спящи през целия живот. Дори в мистичните християнски традиции светците и монасите говореха за вътрешен пламък, който, когато се пречистваше чрез девоушън и свещено въздържание, генерираше духовни екстази, които нито едно светско преживяване не можеше да сравни. Света Тереза от Авила описваше състояние на мистично единство, където тялото и духът се сливаха в опит за божествена любов, толкова интензивен, че времето и пространството изчезваха. Но това познание имаше основно изискване – съзнание, пълно присъствие, свещено намерение. Не беше удоволствие, търсено като бягство. Беше вътрешна сила, призната като портал. Огън, който можеше да повдигне съзнанието към състояние на просветление или да се изгуби в секунди на безсъзнание, оставяйки само празен ехо. Затова това познание се защитаваше ревностно. Не от духовен елитизъм. Не защото учителите искаха да запазят тайната, а защото знаеха, че в неосъзнати ръце тази свещена сила се пропиляваше. Тя се превръщаше в зависимост вместо в освобождение, в компулсивно търсене вместо в трансцендентност. Разликата между двата пътя не беше в самата енергия, тя беше в нивото на съзнание, с което се обитаваше. И затова изискваше подготовка, изискваше търсещият първо да научи как да бъде присъстващ в собственото си тяло, да научи как да диша съзнателно, да научи как да насочва вниманието без умът да се разсейва в хиляди посоки. Само тогава, само когато съдът беше подготвен, се разкриваше тайната. Този момент на максимална интензивност не е крайна точка, където енергията трябва да се освободи. Това е точка на избор. Праг, където можеш да оставиш силата да избяга навън и да се загуби. Или можеш да я насочиш навътре и да се трансформираш. В езотеричните училища на Египет този процес се учеше като възкресение на духовното тяло. В суфизма, като съюз на любещия с обичания. В тантрическия будизъм като просветление чрез трансмутация на страстите. Всички говореха за едно и също с различни думи. Съществува забравена духовна технология, кодирана в собственото ти тяло, способна да преобразува най-гъстата енергия в най-чиста светлина. И през вековете това знание се размиваше. Не беше унищожено от външни врагове. Загуби се, защото човечеството се откъсна от собственото си тяло, защото бързането стана нормално,
Защото безсъзнанието се нормализира. Защото забравихме, че сме същества на енергия преди да сме същества на мисълта. Но това знание никога не умря. То просто остана в сън, очаквайки тези, които са готови да си спомнят. Очаквайки души, които усещат дълбоко в съществото си, че съществува нещо по-голямо от повърхностния опит. Нещо свещено. Нещо трансформиращо. Ако чувстваш, че това древно знание те вика от място, което не можеш да назовеш, ако нещо в тези думи пробужда ехо на разпознаване, сякаш винаги си го знаел, но никой не ти го е потвърдил досега, напиши: спомням си древното. Има феномен, който милиони хора изпитват, но малко могат ясно да го назоват. Това е онова усещане, което идва след това, когато моментът е минал и остава само един вид необяснима празнота. Много хора живеят с хронична тревожност, която няма очевидна медицинска причина, безсъние, което никакво хапче не решава напълно, умора на душата, която физическият отдих не докосва. Те търсят облегчение в все по-големи интензивности, търсят свързаност в все по-чести преживявания. Но нещо винаги се разсейва, нещо винаги липсва, като че ли има изтичане на енергия, което не могат да идентифицират. И тогава започва цикъл, който никой не разбира напълно. Търсенето на тази интензивност става все по-спешно, по-компулсивно, по-необходимо. Не заради удоволствието само по себе си, а заради това, което идва след това, когато го няма. Тази празнота, това падане, тази дълбока десконексион. Наистина това, което се случва, което древните традиции разбраха преди хилядолетия, е следното. Най-мощната енергия на човека се активира в този връхен момент и се губи без съзнателна насока. Представи си, че твоето тяло е съд за жизнена енергия. Всеки ден натрупваш тази енергия чрез храната, почивката, дишането, самия живот. И в този момент на максимална интензивност целият този резервоар се отваря. Концентрира се, потенцира се. Имаш две опции в този миг, въпреки че повечето никога не са били наясно, че съществува избор. Първата опция, която 99% от хората взимат по чист автоматизъм, е да оставят тази енергия да се освободи навън и да се изгуби. Излиза от тялото и си отива, като вода, разлята от чаша, като електричество, което се разрежда, без да произвежда светлина. И това, което остава след това, не е само физическа умора. Това е нещо по-съществувано, по-дълбоко. Това е енергийна дисконекция. Временен апагон на твоята съществена жизненост. Затова идва незабавната сънливост. Затова умът се замъглява. Затова много хора чувстват необяснима тъга след това, или апатия, или емоционална празнота, която не могат да назоват. Не е липса на удоволствие. Това е липса на присъствие. Това е загуба на жизнена енергия, без съзнателна трансформация. И душата го знае. Въпреки че умът не го разбира, въпреки че никой не ти го е обяснил, твоето съществено същество усеща, че нещо свещено току-що е избягало, че моментът на трансформативен потенциал се е превърнал в момент на разпръснатост. Затова съществува това постоянно търсене, защото дълбоко в себе си твоята душа търси не повторението на удоволствието, а цялостния опит, който никога не идва. Опитът да задържиш тази енергия, да я интегрираш, да позволиш да те трансформира отвътре. Древните таоистки учители наблюдавали този феномен с научна духовна прецизност. Забелязаха, че тези, които постоянно разпръскват тази енергия, остаряват по-бързо, загубват блясъка в очите, умствената яснота намалява, жизнената сила отслабва. Не беше морализиране, беше директно наблюдение на причинно-следствената енергийна връзка. Забелязаха и нещо друго. Тези, които научаваха да задържат и насочват съзнателно същата тази енергия, развиваха екстраординер способности, по-голяма жизненост, по-ясни умове, по-здрави тела, състояние на разширено съзнание, изострена интуиция, изобилна креативност. Разликата не беше в потискането на опита, беше в трансформацията му. На Запад това знание никога не се разпространи широко. Съвременната култура приравни освобождението с свобода, без да разбира, че истинската свобода идва от майсторството, а не от принудителната предаване. И така се появи поколение след поколение, което преживява интензивности без присъствие, което търси свързаност чрез разтоварване, вместо чрез интеграция, който обърква върховния момент с край, когато всъщност е начало. Резултатът е навсякъде, макар никой да не го нарича директно, хора, които се чувстват все по-разединени с себе си, които имат нужда от постоянна стимулация,
защото са загубили способността да усещат собствената си вътрешна енергия, които живеят на повърхността на опита, без никога да докоснат дълбочината. И най-тъжното е, че обвиняват самия опит. Мислят, че проблемът е в желанието, интензивността, тялото, когато истинският проблем е отсъствието на съзнание. Липсата на знание как да обитаваме този момент от пълното присъствие. Има друг път. Път, който мъдреците са извървели през хилядолетията. Път, който не отрича интензивността, а я издига. Който не потиска енергията, а я рафинира. Но този път изисква първо да разбереш какво се случва. Да назовеш празнотата. Да разпознаеш бягството. Надявам се да видиш ясно как твоята най-ценна енергия се изплъзва момент след момент, без да го забелязваш. Само от това ясно разбиране можеш да избереш нещо различно. Само когато видиш цялостния модел, можеш да започнеш да го трансформираш. Ако това обяснява нещо от твоя път, ако това описание докосва истина, която си усещал, но никога не си могъл да изразиш, ако признаваш тази необяснима празнота, която никой друг не изглежда да разбира, коментирай. Сега разбирам. Ето истината, която разрушава всички съвременни вярвания, която оспорва всичко, което са ти учили за тялото, удоволствието и енергията. Проблемът никога не е бил интензивността. Проблемът никога не е бил желанието. Проблемът никога не е била самата опитност. Проблемът беше неосъзнатостта. Древните традиции учеха нещо, което съвременната култура напълно е забравила. Този връх на енергия, този момент на върхова интензивност, не е край, който трябва да се постигне и след това да се забрави. Това е прак, дименсионален портал, точка на съзнателен избор. Тантричните учители го знаеха с кристална яснота. Те учеха, че в този точен момент, когато жизнената енергия достига своята максимална концентрация, имаш достъп до състояние на съзнание, което обикновено е извън твоя обсег. Обикновеното съзнание, умът, който живее в миналото и бъдещето, умът, който планира, съди и сравнява, този ум спира. За миг вътрешният диалог спира. Времето се спира. И в това пространство на абсолютно мълчание на ума, нещо друго може да се появи. Но ето ключът, който почти никой не знае. Това състояние се поддържа само ако дишането съпътства. Ако присъствието остава. Ако съзнанието не се разпръсва. Когато умът не се губи в интензивността, а присъствието, когато дишането не става хаотично, а остава осъзнато, нещо извънредно се случва. Енергията спира да избягва навън като огън, който угасва. Вместо това започва да се движи навътре. Започва да се издига. Да се въздига по енергийни канали, които китайската медицина е картографирала преди 5000 години и които съвременната наука едва сега започва да признава. И когато се издига, когато се въздига по гръбначния стълб, активирайки център след център на съзнание, възприятието се разширява по начини, които нито едно външно вещество не би могло да постигне. Йогите наричали това кундалини, спящата енергийна змия в основата на гръбначния стълб, която когато се събуди, се издига, осветявайки всеки център на съзнанието до короната. Таоистите го наричали микрокосмична орбита, пълният цикъл на жизнената енергия, който, когато се активира съзнателно, регенерира цялата система. Суфите говорили за огъня на божествената любов, който гори в сърцето и се издига, за да се слее с абсолюта. Различни имена. Същият опит, същият портал. Този момент, който обикновено трае секунди и завършва в разсейване, може да се удължи, може да се задълбочи, може да се превърне в отваряне към състояние на съзнание, които напълно трансформират твоята връзка с живота, с другите, с себе си. Състояние на дълбока единство, където разделението между теб и Вселената се разтваря. Състояние на умствена яснота, където отговорите на въпроси, които носиш в себе си с години, просто се появяват. Състояние на безусловна любов, които не зависят от никого и нищо външно. Състояние на толкова интензивно присъствие, че всяко усещане се умножава хиляди пъти. Допирът на чаршаф става екстаз. Бризът по кожата ти става общение. Простото съществуване става празник. Това не е духовна фантазия, не е мистична преувеличение. Това е документираното преживяване на практикуващи тези изкуства през хилядолетия. От храмовете в Хаджурахо в Индия до таоистките манастири в планините Уданг, от тантричните кръгове в Тибет до софийските школи в Персия. Всички стигнали до същия извод.
Съществува начин да обитаваме този момент, който не завършва в празнота, а в пълнота, който не води до падение, а до издигане, който не генерира зависимост, а освобождение, но изисква обучение, изисква практика, изисква да научиш 3 основни неща, които съвременната култура никога не учи. Първо, пълно телесно присъствие. Способността да бъдеш напълно в тялото си, усещайки всяко усещане, без умът да се изплъзва към мисли, фантазии или очаквания. Второ, съзнателно дишане. Изкуството да поддържаш дишането да тече гладко и дълбоко, дори когато интензивността иска да го направи непостоянно. Защото дишането е мостът между тялото и енергията, между материята и съзнанието. Трето, насочено намерение. Абсолютната яснота, че този момент не е за пропиляване, а за откриване. Не е за забравяне, а за запомняне. Не е за разпръскване, а за интегриране. Когато тези 3 ключа се комбинират, върховният момент спира да бъде край и става начало. Началото на разширение на съзнанието, което може да продължи минути, часове или в случай на напреднали учители, да се задържи като постоянно състояние на просветление. Има исторически записи за тантрични учители, които можели да поддържат това състояние в продължение на цели дни, живеейки в непрекъснат екстаз, който не зависел от никакви външни стимули. Те бяха научили как да активират и циркулират тази енергия вътрешно, докато тя се превърне в тяхното естествено състояние на съществуване. Те не потискаха нищо. Те усъвършенстваха всичко, превръщайки най-гъстата енергия в най-чистата светлина. Алхимия в най-буквалния смисъл. И тази способност не е запазена само за монаси в пещери или йоги с десетилетия практика. Тя е достъпна за всеки, който е готов да учи. За всеки, който е готов да остави несъзнателността и да избере присъствието. Защото този портал, който почти никой не преминава, не изисква специален талант, просто изисква решение. Решението да обитавате този момент напълно, да поддържате енергията съзнателно, да позволите тя да ви трансформира, вместо просто да я наслаждавате и да я забравяте. Ако това откровение буди нещо дълбоко в теб, ако чувстваш, че току-що си спомнил знание, което душата ти винаги е знаела, но умът ти е забравил, ако си готов да преминеш прага, който разделя повърхностния опит от дълбоката трансформация, напиши «Готов съм». Сега стигаме до практиката, до как. До конкретния метод, който преобразува теорията в опит, знанието в мъдрост, думите в преживяване. И първото, което трябва да разбереш, е следното: не е нещо сложно. Не изисква акробатични позиции. Не ти трябват сложни ритуали или свещени предмети. Това е нещо дълбоко просто. Толкова просто, че умът го отхвърля в началото, защото очаква сложност. Но простото не означава лесно. Защото изисква нещо, което повечето хора никога не са развили. Способността да бъдеш напълно присъстващ, докато тялото преживява максимална интензивност. Първият ключ е пълно присъствие. Това означава, че когато този момент наближава, вместо да се ускори към него, забавяш. Вместо да се изгубиш в него, се намираш в него. Никаква бързина, никаква спешност да пристигнеш, никакво бягство към разтоварването, за да свършиш бързо. Напротив, спираш вътрешно, забавяш. Вие се ангажирате с настоящия момент, с всяка влакна на вашето същество. Да бъдете напълно в тялото, не в умствената фантазия, не в изображения или мисли, в чистото усещане, в абсолютното тук и сега на това, което вашето тяло преживява. Това изисква практика. В началото умът ще иска да избяга, ще иска да ускори, ще иска да свърши. Защото задържаната интензивност без освобождаване генерира напрежение, на което умът не е свикнал да устоява. Но това напрежение е точно горивото на трансформацията. Втората ключова точка е съзнателното дишане. И тук е тайната, която прави цялата разлика. Когато интензивността нараства, естественото дишане на тялото става бързо, повърхностно, непостоянно. Това е част от автоматичния рефлекс за освобождаване. Тялото се подготвя да освободи. Но ако съзнателно поддържате дишането бавно, дълбоко и постоянно, изпращате на нервната система напълно различен сигнал. Няма да се освобождаваме, ще интегрираме. Вдишай дълбоко, запълвайки първо корема, после гърдите. Все едно носиш енергия към центъра си. Все едно всяко вдишване е акт на получаване на живот, на внасяне на светлина в теб. Издишай бавно, изпразвайки първо гърдите, после корема. Но не се сривай. Запази достоинство в издишването. Освобождаваш напрежение,
а не сриваш енергията си. И тук идва ключовата част. В момента на максимална интензивност, когато всичко в теб иска да ускори и освободи, поддържай дишането си още по-съзнателно, по-бавно, по-дълбоко. Представи си, че дишаш не само въздух, а светлина. Че всяко вдишване носи златна енергия в тялото ти. Че всяко издишване интегрира тази енергия във всяка клетка. Тантричните учители учеха прецизна техника. В момента на кулминацията, вместо да издишаш силно, вдишваш дълбоко. Носиш въздух към долната част на корема, към това, което те наричаха хала, центъра на жизнената сила, 3 пръста под пъпа. Когато правиш това, енергията, която обикновено би се изстреляла навън и надолу, към разреждането, се пренасочва навътре и нагоре, към интеграцията. Третия ключ е насочено намерение. И това е може би най-субтилното, но и най-мощното. В този момент твоето намерение не може да бъде освобождаване, не може да бъде завършване, не може да бъде разреждане и връщане към нормалността. Твоето намерение трябва да бъде да чувстваш и да задържаш, да разширяваш и да повдигаш, да трансформираш и да трансцендираш. Визуализирай енергията като ярка светлина, която, вместо да излиза от тялото ти, започва да се издига по гръбначния ти стълб. Не насилвай визуализацията. Просто позволи намерението. Просто дай посока на енергията. Представи си тази светлина, която се издига от основата на гръбначния ти стълб, активирайки всеки енергиен център по пътя си. Издигайки се нежно, осветявайки, събуждайки, разширявайки. Първи център – основа на гръбначния стълб. Сигурност, корен, първоначална жизненост. Втори център – долна част на корема. Креативност, удоволствие, творческа сила. Трети център – слънчев сплит. Воля, лична сила, вътрешен огън. Четвърти център – сърце. Любов, състрадание, свързаност. Пети център – гърло. Изразяване, истина, автентичност. Шести център – междувеждие. Интуиция, визия, яснота. Седми център – коронна чакра. Чиста съзнателност, свързаност с абсолютното. Не е нужно да визуализираш всичко това с перфектни детайли. Просто позволи на възходящата посока. Просто дай разрешение на енергията да се издига, вместо да бяга. И докато правиш това, докато задържаш съзнателното дишане, докато поддържаш пълно присъствие, докато насочваш енергията нагоре, нещо ще започне да се случва. Интензивността няма да намалее. Напротив, тя ще се умножи, но ще промени своята природа. Ще спре да бъде напрежение, което търси освобождение, и ще се превърне в разширение, което търси интеграция. Цялото ти тяло ще започне да вибрира с енергия, която не е само физическа. Тя е енергийна, тя е духовна. Всяка клетка се събужда, всеки атом блести. И в този момент, ако задържиш присъствието, ако поддържаш дишането, ако запазиш намерението, ще преминеш прага. Ще влезеш в състояние на съзнание, което няма думи. Състояние, в което удоволствието се превръща в екстаз, където екстазът се превръща в блаженство, където блаженството се превръща в абсолютен мир, където мирът се превръща в единство с всичко, което съществува. Това е портата, това е вътрешният ритуал, това е вътрешна алхимия, да превърнеш огъня в съзнание, страстта в присъствие, енергията в просветление. Няма да се случи перфектно от първия път, нито от втория, нито може би от 10-тия, защото обръщаш години, може би десетилетия, автоматично кондициониране. Но всеки път, когато опитваш, всеки път, когато избираш присъствие пред автоматизъм, всеки път, когато задържаш вместо да освобождаваш, тренираш нервната си система. Учаваш я на нов път, отваряш портата малко повече. И ще дойде моментът, може би когато най-малко го очакваш, в който порталът ще се отвори напълно. И ще преминеш. И нищо няма да бъде същото, ако чувстваш този ритуал като истински, ако разпознаваш в тези инструкции път, който душата ти е търсила, ако си готов да практикуваш докато овладееш това свещено изкуство, коментирай, активирам енергията си. Които практикуват това древно изкуство, които учат да преминават през портала съзнателно, говорят за трансформации, които надхвърлят самия момент. Говорят за преди и след в цялостния начин на обитаване на живота. Първото, което забелязват, е нещо физическо и осезаемо. Повече спокойствие. Дълбока спокойствие, която не зависи от външните обстоятелства. Като че ли са открили вътрешен център, който остава неподвижен, независимо каква буря се случва навън. Тази хронична тревожност, която носеха, сякаш е част от личността им, започва да се разтваря.
Не за една нощ, но слой по слой, практика по практика, докато един ден осъзнаят, че вече не живеят в постоянно състояние на тревога. Безсънието, което ги преследваше години наред, започва да отстъпва, защото тяхната нервна система най-накрая е научила да се връща в режим на почивка. Научила е, че не е нужно да бъде в постоянна готовност, че е безопасно да се освободи контролът. След това идва умствената яснота. Яснота на мисълта, която не бяха изпитвали от детството. Все едно постоянна мъгла се е вдигнала и сега могат да виждат с кристална точност. Решенията, които преди ги парализираха в продължение на седмици, сега стават очевидни. Не защото имат повече информация, а защото имат достъп до по-дълбока интуиция, до вътрешна мъдрост, която не зависи от рационалния анализ. Креативността се събужда. Идеи, които преди изискваха толкова много усилия да се генерират, сега текат естествено. Решения на проблеми, които изглеждаха неразрешими, се появяват спонтанно. Все едно са се свързали с източник на безкрайно вдъхновение. Но може би най-дълбоката промяна настъпва в отношенията, особено в интимните отношения. Когато научиш да обитаваш собствената си енергия съзнателно, когато развиеш способността да присъстваш на интензивността, без да се изгубиш в нея, нещо се променя в начина на свързване с друг човек. Вече не търсиш в другия това, което ти липсва. Вече не използваш интимността като бягство от себе си. Вече не ти е нужно разтоварването, за да се почувстваш временно облегчен. Вместо това, идваш цялостен, идваш присъстващ, идваш от собственото си централно място на сила. И от това пространство интимността става нещо напълно различно, спира да бъде компулсивна нужда и се превръща в съзнателно празнуване. Спира да бъде обмен на недостатъци и се превръща в сливане на пълноти. Хората, които практикуват тези техники, съобщават за интимни връзки, които траят часове, а не минути. Връзки, където енергията циркулира между двамата, без да се губи. Където интензивността нараства и намалява на вълни, но никога не завършва в колапс. Връзки, в които и двамата могат да достигнат състояние на екстаз многократно без изтощение, защото енергията не се губи, а циркулира, усилва се, издига се. И след това, вместо празнота, умора, типична дисконекция, има увеличено присъствие, има задълбочена любов, има усещане за единство, което остава в продължение на дни. Това не е романтична преувеличение. Това е документиран резултат от тантрични практики, когато се изпълняват правилно. Това е, което се случва, когато двама човека научат да се срещат не от недостиг, а от пълнота. Но дори и да практикуваш това сам, без партньор, ползите са екстраординари, защото учиш да управляваш собствената си жизнена енергия. Развиваш майсторство над най-мощната сила, която съществува в тялото ти. Тази енергия спира да бъде импулс, който те контролира, и се превръща в сила, която управляваш. Спира да бъде нещо, което те доминира, и става нещо, което доминираш. Не от репресия, от трансформация. Самият живот се чувства по-жив. Цветовете са по-ярки, вкусовете по-интензивни. Музиката те докосва по-дълбоко, природата ти говори по-ясно. Все едно, че си живял в мъглява версия на реалността и най-накрая можеш да видиш истинските цветове, да усетиш истинските текстури, да изпиташ истинската интензивност на живота. Древните традиции бяха прави. Те не говореха в метафори. Те описваха реални преживявания, конкретни трансформации, латентни сили, които се събуждат, когато научиш да обитаваш енергията си съзнателно. И всичко започва с едно просто решение. Следващия път, когато този момент наближи, вместо да се изгубиш в него, ти се намираш в него. Вместо автоматично да освобождаваш, ти съзнателно задържаш. Вместо да свършиш, ти започваш. Защото когато преминеш през този портал веднъж, когато изпиташ дори за миг това, което съществува от другата страна, вече не можеш да живееш отново от несъзнателността. Вече не можеш да се задоволиш с повърхностната версия на преживяването. Пробвал си нещо по-голямо, докоснал си нещо свещено. Спомни си кой си отвъд физическото тяло. Ти си съзнателна енергия. Ти си светлина, която се движи. Ти си самият портал. Ако признаеш тази сила като твоя, ако чувстваш, че тези думи не ти преподават нещо ново, а ти напомнят нещо старо, ако си готов да интегрираш тази светлина и да живееш от нея, напиши «Интегрирам светлината». Този канал съществува, за да напомня за това, което никога не е трябвало да бъде забравено. За души, които усещат, че има нещо повече и са готови да го изживеят. Порталът не е навън, той е вътре в теб.
и се отваря, когато избираш присъствие вместо бързина. Запомни тази фраза. Енергията, която създаваш с осъзнатост, те трансформира. Ако чувстваш, че принадлежиш към тази общност от пробуждащи се души, абонирай се и върви с нас. Ще продължим да отваряме портали заедно.